че съжалявам, ще се наложи да дам някои професионални обяснения относно ранното чуждо езиково обучение. Методиката на това ранно чуждо езиково обучение аз водя в филиала, независимо от това, че съм специалист само по руски език, имам и съответната компетентност по немски. Първия семестър, когато течеше текущата практика, без да ни влиза в норматива, аз съм посещавал 80% от студентите и по немски, и по английски. Нивото на преподаване и на владеене на английски и на немски в началния етап на СОУ е лексикално равнище и елементарни граматични структури. Извинявайте, но не е необходимо да си завършил английска филология, за да разбереш дали се преподава на английски език или не. Освен това, аз ви каня есента да дойдете с мен, да влезем в един час на студенти от началната педагогика и ще ги чуете на какъв език говорят по-английски. Ще ги чуете. Те говорят на български. Ви сте писали на господин Рейн на тази студент? Не, не съм я писала аз. Маргарита Демирева отново я писала. Не съм я писала аз. Не, не, напротив. Това е комисията за държавни изпит. Аз на проспектирането. Аз съм посещавала още веднъж, да ви казвам. Без да ми влиза в формата.